Работя и се развивам всеки ден. Всяка сутрин ставам рано, нали така? Отивам пръв на репетиции. Докато другите почиват, аз пак репетирам. Репетирам до вечерта и после. Вместо да се прибера при теб, да съм с теб, аз продължавам да работя и да се развивам. Новото заглавие в театралния живот на Казанлък е спектакълът «Оскар». Един авторски спектакъл на актьора Сава Драгнев, който е в Казанлъшкия театър от близо 4 години. Той е автор на текста, режисьор и сценограф на спектакъла, негово е музикалното оформление. «Оскар» е спектакъл, чието действие се развива в Холивуд. Основната тема в него е желанието на един млад мъж да постигне най-голямата си мечта – да спечели награда «Оскар». Спектакълът проследява неговия път от малкия град до голямото кино. Заедно с неговата любов, главното действащо лице се потапя в лукса, проистичащ от известността на актьора в Холивуд. Освен Сава Драгнев, в спектакълът участват още Десислава Стоянова и Милен Вангелов. Всички герои по някакъв начин имат така реални прототипи. Един от монолозите в самия Оскар е свързан с това текст на Опра Уинфри, кара за нейното тежко детство. Самия Емил, името на Емил е първия носител на Оскар за главна мъжка роля. Има много реални неща съм използвал, но само свързани с киното. Тоест, исках да събера не само красотата на Оскар, но и гмеща на Оскар. А за хората, които все още не са ви гледали, какво бихте им казали за постановката? Как бихте ги поканили за следващата дата, която е 16 март? Елате. В смисъл, елате да видите как един младеж си следва мечтата. Следващият премиерен спектакъл на Оскар ще се състои на 16 март от 19 часа на камерната сцена в Дома на културата Арсенал.